Ще ви цитирам член 141 от Правилника, който е закон в тази държава, който гласи: „Държавните и местни органи и техните администрации са длъжни да оказват съдействие на народния представител и да му предоставят при поискване сведения и документи във връзка с изпълнение на правомощията му. Народният представител има право на достъп до държавните и местни органи и организации.“ Уважаема госпожо председател, тези договори ги има, тези рамкови споразумения ги има и единственото, което трябваше да направят колегите, е в рамките на деня или на следващия да ги предоставят. 8 дни след нашето поискване, те не само, че не се предоставят, а се опитват да се манипулира обществото с вярна или невярна информация. Моля ви, спазвайки призивите на вашият председател и премиер на България, да отговаряте бързо на исканията на БСП, да разпоредите на министъра на регионалното развитие и на Агенция Пътна инфраструктура в рамките на деня да предоставят договорите и рамковите споразумения, за да не ви светне премиера синята лампа. Той каза... Времето ви изтече, господин Свиленски, разбрах какво имате предвид. Аз не съм била сезирана за това ваше искане. Ето, заповядайте. Благодаря. Вие сте го отправили директно към Министерството и към АПИ. Аз не съм била информирана. Разбира се, може да направите второ питане към тях.